Здравейте! Днес отново ще ви разкажа за най-новото приложение Запази Тайм. Какво е Запази Тайм? Запази Тайм е приложение, в което всички ние, фризьорите, може да участваме, да си изтеглим, както и всички клиенти, които търсят, освен фризьори, маникюристи, козметици, неглопластика и така нататък, да влязат вътре и да си намерят своят любим човек и да си запазят час вътре. Омръзна ли ви да ми звъните и да ми пишете, а аз да не отговарям за час? Сега ще е много по-лесно, защото има нова платформа Запази Тайм. Може съвсем лесно и бързо по ваше усмотрение да запазите своя час. Единственото, което трябва да направите е да влезете в App Store или Google Play, да изтеглите приложението и да се регистрират. А за всички колеги, които закупят абонамента, 5% ще отиват за благотворително за Сдружението да дарим усмивка. И се запазва пълната информация на клиента за всички запазени часове за напред и изминали такива. Запази Тайм.